Очакват се резултатите от черната кутия на разбилия се самолет в авиобаза граф Игнатиево. Използвали се гибелта на двамата летци за политически дивиденти? Питаме пилотът Янко Стоименов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Стоименов, не дойдохте първия ден, когато ви поканих, когато стана тази катастрофа, отнела два човешки живота. Какво изчаквахте? Гнева, когато чух поканата да дойда и да говоря в този ден, за мен беше почти невъзможно. Дори и сега, когато говоря, така някакси ми е трудно да спра емоцията. Когато една нация загуби двама от орлите си, е трудно да говориш. Може би е по-добре тогава да затворим устата си и да отворим сърцата си с състрадание, с обич към и с почет към тези хора и към техните близки. И тук бих искал така да изразя от името на цялата асоциация на пилоти и собственици на самолети, на което имам щастието да съм председател, нашите дълбоки съболезнования. В тези дни на мълчание, ще ви кажа какво направихме, гласувахме със сърцата си. В нашия форум гласувахме с изпращане на сърцица, без да говорим, да организираме и да отворим една сметка за помощ за близките. И днес тя е налична, има я. И може да я кажете след това на нашия сайт, всеки, който иска, може да провери, да помогне. Да, това ще направим. Ще бъде изписана. Ще бъде публикувана и на сайта на Асоциацията на ОПА България, така че с вас сме, към близките. Каква може да бъде причината обаче, господин Стоименов? Защото три са версиите, върху които се работи. Черната кутия, разбрахме, че все още не е изпратена в Чехия. Първо ще има възможност тук да я разчетат. Допускате ли, че това е вариант да бъде разчетен? Има ли кой да разчете у нас? Аз искрено се надявам, че тя ще бъде разчетена, защото носителят на полетна информация, правилно разчетен, може да спомогне много за, и той винаги е помагал за установяване на причините на, за един фатален инцидент. Трудно е да се говори с предположения, по-добре да се говори с факти. Ние в момента нямаме много. Но аз искам да ви кажа няколко неща за това какво се случва по света по време на авиационни происшествия. Тази година, до 9-ти месец, без да броим този фатален инцидент в България, по света има 9 инцидента. С 8 жертви в тези инциденти. И тук не говорим за... Това са места, където говорим за Франция, за Испания, за Аржентина, за Малайзия. Дори инцидент имаше и с звеното на английските кралски военновъздушното звено и там имаше инцидент. През миналата година статистиката е подобна. 2023-та отново имаме 9 инцидента, но с един по-малко от гледна точка на жертви и дори имаме катастрофи с F-18 Hornet в Испания. С L-29, пак с двама пилоти, подобен предшественик на L-39. През 2018 година в щатите в Невада имаше при тренировка подобно за фатален инцидент с F-16. Защо изнасям тази статистика? Изнасям тази статистика, за да ви кажа, че авиационните демонстрации носят един огромен риск. Този огромен риск е свързан с самия факт, че в желанието си да извисим публиката, казвам извисим, защото аз самия съм пилот и също съм летял на самолет, който прави фигури, и дори съм участвал с самолет в авиационна демонстрация. Заслужава ли си този риск, ми се иска да ви питам? Аз мисля, че си заслужава. Значи, в едни такива демонстрации ние, пилотите, съзнателно поставяме и себе си, и машината на ръба на човешките възможности и на възможностите на технологията. И това се прави с цел да извисим духа на тези, които са долу. Така че, мисля, че се заслужава. Вие летели ли сте на L-39? На L-39 не съм.
но съм летял на L29. И... Предишния модел. Да, L29 е един учебно-боен самолет, на който започнах да летя и съм правил всичките фигури, които се правят в една... Вървяхме заедно рамо до рамо с летците от ВВС. Имали ли сте подобна ситуация, ситуация, в която всичко е зависело в рамките на части от секундата? Знаете ли, много подобна, бих казал. Не знае точно какво се е случило, но имал съм ситуация, в която бяхме млади, бяхме така много въодушевени от това, което виждахме, че можем. И при един вертикален маневър, в който аз вече бях свършил в зоната целия комплекс от фигури, трябваше да се върна, летището беше отзад, штръкливо и реших да направя така нареченото полутено, да излезе и да се върна обратно. Да се обърна обратно по гръб, оттам да свия самолет и да се върна обратно към летището. Всичко добре, само че този самолет по време на фигурите губи височина. Бях започнал доста нависоко и дори не погледнах на колко почвам последната фигура. Когато се изправих вертикално надолу, видях колко близко е земята. Опитах се да стегна фигурата колкото може повече, само че при големите претоварвания пада една пелена, изтегля се кръвта от мозъка и просто загубих ориентация. Ориентация. От претоварването не можех и да си вдигна ръката, която не ми беше на ръчката за газа, да дръпна, защото при започването на фигурата бях забравил да отнема и двигател. Мозъкът обаче тук продължава да мисли и хубавото е, че бях все пак сравнително високо. Успях да отпусна самолета, върна се образа, успях да дръпна ръчката за газ, стегнах отново фигурата и се прибрах. Видях много отблизко и дървета, и къщи. И така. Това нещо, което ви го разказвам, може би около тук минута или колко е, това стана за... Части от секундата. Части от секундата. Та може ли да е отговорът, защо не е бил задействан катапулта? Защо това беше първи въпрос, сега, който ние журналистите задаваме? Катапулта е нещо много хубаво, но не е панацея. В смисъл такъв, че даже днес имах разговор с военен пилот, който точно по този въпрос ми каза следното. Той е бил в подобна ситуация, но в реален болен полет. И когато са в голямо претоварване, което е 8 или 9 пъти може да стигне G, което означава, че вие вече тежите 8 или 9 пъти теглото си, ако стиснете катапулта, той ще прибави към това още между 10 и 14 пъти отгоре. И ако вие катапултирате в момент на вертикален или какъвто и да е маньовър, който е свързан с голямо претоварване, няма да го преживеете. Така че катапултирането е нещо, което трябва да се извърши в един правилен момент и да няма претоварване. Но аз искам, понеже говорим за нещо, което от техническа гледна точка е много интересно, бих искал да насоча дори и комисията, която ще извършва това разследване, към един инцидент, който се случва в Съединените щати, в щата Тенеси, 2016 година. Защото много казват, бе, те не са летели много. Искам да ви кажа, че 2016 година в Тенеси, в градчето Смирна, загива един от най-добрите пилоти на Сините ангели. Това е звеното, ескадрилата в Америка, която е прословута, те се занимават само с това, с акробатични изпълнения във въздуха с боен самолет и то е един от най-така съвършените... Звено, отварям скобата, което го няма у нас самолети, в България. Да. И защо искам да насоча вниманието на там? Защото макар вертикалните маневри да не са били същите, те са много е подобен инцидент от гледна точка на, да речем, това, което се е случило. И едно авиошоу предварително се планира до последния детайл. Всяка една фигура се изчислява в зависимост от възможностите на самолета, тягово въоръженост, характеристики, скорост, загуба на височина или възможност за набор на височина. И Джеф Къс, който е летял тогава, е трябвало да започне един вертикален маневър, който
да завърши на 3500 фита и оттам да започне обратно да се спуска към земята. Той не успява да излезе по същия начин, както не излязоха нашите момчета. При разследването, аз затова казвам, че е много хубаво, се оказва, че когато е набирал височина, той не е започнал на 3500 фута, вертикалния маневър отгоре надолу, а на 3150, което разликата е от порядъка на 100 метра. 100 метра не са му стигнали да завърши обратно маневъра, така както той би желал, и е допуснал едно закъснение, подобно на моето, за което ви разказах, да изключи форсажа, слизайки надолу към земята. И започва да пада по същия начин като камък. И това става, както ви казах, за десети, за стотни от секундата. Допускате, това, което... че това може да бъде причината ли, господин Стоименов? Една такава аналогия показва колко важно е да се говори с факти, да се разчете носителна на полетна информация, за да се установи аджеба какво точно се е случило, а не да предполагаме. И комисията, която е извършила разследването, отишла по-нататъка в оценката си към човешкия фактор. Тя е гледала дори към неща, които са били свързани с това, с поведението на човешкия фактор. Преди да се качи на самолета, Джеф Къс е забравил да разпише дневника си, а след това е направил още един пропуск. И ако четете доклада, те предполагат, не казват, че това е причината, но че умората на човешкия фактор може да оказва допълнително внимание, влияние върху това, което се е случило по-нататък. Защото ние сме хора, в крайна сметка. Така че аз много ще така, се радвам, ако един такъв доклад се погледне за начина, по който се подхожда в катастрофата. А искам и друго да кажа. Като човек, който има ръководни позиции в гражданското въздухоплаване в България, наскоро трябваше да знам един дест пред гражданската въздухоплавателна администрация. Един от въпросите беше следния. Защо се прави разследването за авиационно произшествие? За да се осъди някой, да се назначи вина или да се установят причините, за да не се допусне в бъдеще? Това би следвало да е адекватният отговор, нали така? Ами това е правилният отговор. А от тук у нас допускате ли, че може това, което ми да е някой от другите това, отговори да се цели? Това, което ме притеснява, да защото на тази тема съм чел лекции в Евроконтрол и сме обучавали под инициативата на Евроконтрол на тяхното звено за безопасност в няколко държави да обучим прокурори и съдии, за да се намери правилният начин да се гледа към едно такова разследване в авиацията, защото едно злостно съдебно преследване кара хората да не споделят нищо. И в един момент, когато говорим ето за такива детайли, които са свързани с човешки фактор, с организация, с едно с друго, понякога хората просто спират да говорят. Когато има един такъв подход, злостно да търсим, за да назначим на някого вина, хората спират да говорят дори. Така да завършим. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. И аз благодаря. Пилотът Янко Стоименов пред Деня Тунер. Сега следват реклами и вие останете с нас.